Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод Педобер преди да започнем. Ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате и ефтини игри от g като линк към техният сайт. Може да откриете долу в описанието, а сега ви пожелавам приятно гледане. Оооо! Педо Minecraft. Е Я чакай да въртиме на безплатното. Айде. И ще ни се падне. Гледай, са, Нещо брутално! Бата не ми показва тебе, аз ще отворя за мене си. Пърчи безп... Аз ще отворя само безплатни вече. Добре! Пак е по-добре, отколкото това. За малко щях да Получи. получа лъпа GG, само че получих 10 точки. Една дейли. Не И от дейлито ще получа какво нищо, ще получа? Дари сега, Гери сега, печалба, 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 печалба. Имаше мистери, имаше мистери ме. човек и не ми го даде. 20 премиум точки. А може да е 2500 премиум точки. Аз за това не си, аз се изявам вече абсолютно само единствено. Добре, знаеш какво? Уикли кейсът Ай, струва 10 000. Да, това не, е престиж. Не, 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 отварял съм, не, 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 не. Замина. Няма, не сте си заслужава човек. Събери си за наистина хубав кейс за 100 000. Дън, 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 дън. И нищо не взем, нали? Между 25 000 и 5 000 ще откача. Лозе. 15 премиум. Казах ти. Айде, монстре. Ще оцелем ли повече от 2 секунди? Ела в блатото, ела в блатото. Брат, защо Майнкрафта наистина не е толкова яка, колкото в момента изглежда? Буквално? А, чест. Точно както в Майнкрафта е. Даже и се бъркам някакъв По-добре е, казвам. Чудя се как да кръсне клипа. Самите шейдъри са, са, са по-добре. Ами той ми аз това не, се чудя не, по принцип. Не, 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 моля те, те, не, не. Брак, <рълзвай> това се самоуби. <рълзвай> Отзор да не умре от педото и се самоуби. Браво, <рълзвай> <Не, рълзвай> монстре! Може да и се метнах някаква рандом глава, брат. Еми ето супер, имаш още 10 секунди. Нали знаеш, че аз тук посмъртно не мога да оцеля и е само въпрос на време да умра! Този приятел, приятел българине, българине, приятелски ти е. I don't care! Не е българин! Пише на блят! И двете са ти по петите, и двете са ти по петите, Васе, бягай, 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 и двете са за тебе, настигате, настигате, а едина ти изпусна, и двамата ти изпуснаха. Извъкля Извъкна се, Васе. Е, не, едното идва, едното идва горе. В момента на където вървише другото. Ти бе! Той много бърз! Най-колко е бързо се! Не го ето тук в тази лава паднах. Виж го как бъде хопва! Виж го, хващате, хващате. Той се движи като спайдермен. И с тази... Омага, остайте, ма се оставяхте. Нямаш ти представя. А, не ме оставя, ме сгаден! А, ah, това е човек! Това е човек! Боже, чай, че ме стресът, че така изглежда перото и си викам омага. Брат, ти ми изкара Виж го това, как спайдермен, адето е. Ето, докачи се, бягай, бягай, той му бърз. Безкрайно е бърз. Монстър, Еми. А, той е инфектед! Монстър, и седява в АК. защото се му в лавата и затова... А, ти, наистина. Аз се чудя, що толкова спедота има. Така. Аз виждах само две, между другото, през цялото време. Виса, поне и аз ще убия някой. Айде, спечелихме. Да, вече ще... По-скоро загубих и спечелих и двете преди да продължим напред, искам да ви представя моите приятели от Гризи. Един супер як бранд, като неговите дизайни са авторски и са направени от 14 годишният Мартин, който започва всичко ушна шега с една бързо надраскана на рисунка на Switcher. Както виждате, може да избират от тяките ходите в три цвята, има и тениски с мега дизайн, който може да комбинирате с шорти или анцук. Абе, общо взето има всичко. Ако искате и вие да си такъв свичер или някой друг, може да посетите линкът, който ще бъде най-горе в описанието. И освен това може да се възползвате от промокода, който имам там, HEX10 за 10% отстъпка. А сега, да се връщаме към видеото. Пак си, се? Педо? Да. О, да ти изсъхне малката глава. Мисля, че 5 клипа подред не съм бил един пред пърли, така че моля се заслужавам поне един клип да бъда два пъти. Не. Ти заслужаваш да мреш веднага, Душко. Душко, ела умри. Умри, умри, умри. Подума, вече. Не, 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 не. Ела монстър е. Само убили се? Намерих си друг човек, кучко. не, не, пък малко, защото съм некадърен. А... Пими се, все пак е вечер. Здравей. Ма те за две перота, Това не е две честно. Сме. Да, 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 две сме, две сме. Пич, няма да те го натъкна. Между другото, на този пич пев. отново е там горе, не знам как. Да, бе, той има някакъв... Той скача много на високо. Този е по -дял. педо еднорог, виж го. Педорок. Ето това го имах пед... като заглавие. Педорок. Да. Здравей, маняк. Чао маняк. Този аз се знам как да в а, главната зона, където се гоним по принцип. Ма, къде? Нищото ме къде? гони. Не помня картата. Къде? И по-хубаво, че няма помниш. Къде те гони? Искам да те убия. Не! Оня, той е там горе. Дори няма да го бръза за човек. Дори съществуват. Моля ти, ти се падни, моля ти се падни, моля ти се падни, моля ти се падни. Май падна. Да. Намерих едно рога, между другото. Пет рога. А, добре, супер. Аз му избягах! <laughs> Жадлах е! Сега кое се казва, какво казва? Какво каза Васко? Какво каза Ваското? Василче, какво каза Ха! Хайде, айде! от две страни! Оп! Не! Не ти пресеках пътя ни, бе! Ебати <laughs> е, Ева ти ще кадна! Защо скочи на... Между другото, ако беше скочил на стрим, можеш да ме избегнеш? То не ви само... видях! Е, няма да бъда педо. Нема днес. А ти педо ли си? не, не съм. Е, два пъти А, този път ще изсъхнеш и ти. Къде си да ти да изсъхна с теб, Оп. Къде си жена? а, педото! WhatsApp Джей се казва. И тича на едно място. Спря да тича на едно място. Приятел! къде сте? Е, тук му светкам. Ма къде му светкаш? Е, тук му светкам. Не знам, в мината. Намери го. Къде си? Я съм в мината. От другата му страна. Брат, ще те възможно най-близко до него, защото предния път бях точно до него, като ми го премести на мен. Искам аз. Той ме гледа между другото. Искам. Ааа. Гледаме. А, май не апъка. Не Ти си при друго. Прави се, прави се, прави се. Той двете се прат май. А, смениха го. Май как ме стресна, брат, изкарам някаква това чу. Приятел. Ето го другото. Българ бегай, монстър е! Аз скачи към горе, аз скачи към горе. Сега по тебе. Да, виждам. Се Ще ти да го докарам. Ще ти го докарам. вас. ти да си го прескочи и да го връщаш обратно само. хи хи <сък> хи споко аз му се измъкнах. Така. Е, аз... Чакай, ти на къде дотиде, аз съм в мините долу. Виж човек, афа като е живо. Намеря Срамота. Като... А -а -а. Ей, този умря. Този умря най-накрая. <сък> Кадният донатор. Ще бейт на Но то се не проскоча. И... Каза ли се Той се отказа. А, не, да, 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 бати. Моля да какво имам. Моля ти се мокни. Виж какво имам. Не мога да видя какво имаш, какво имаш. Граната. Е, зад мен, бе, зад Но не го гръмнах. И зад мене, не бой се. Са си брал лайката. О, май се отказа от мене. Ще да се метна върху него. Ама, а, това беше най-тъпото прескачане, което съм правил някога при живота. Но прескочи така ли? Да. Но... Някой е към мен ще опита да говори. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Идвам при теб отново се. Чакай, Разкали се от мене, носиш нещастие. Къде си? В дупката ли падна? А! Беги! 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 Някой ми дава по 100 точки, ма ти пак, чао. Е, ти си нерявен. Вър... Идвам след вас, между другото. Аз фейлнах. Искам ли да съм тук? Да! Разкарай се монстър, зад мен или е зад мен или е? Не, зад... не, не, падна, падна, не скочи като те. Как си излизал от тук, брат? Моля ти си искам да изляза. Вгоре, нагоре, нагоре, насам, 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 нагоре. Чакай. Така да, направо. Не, направо, за... Ето така. Чакай, стой, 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 стой. Аха, ето там, долу. От. Да, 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 да. Ох. Чакай, аз направо тръгвам на дума. Искам да... Майко мила! <свълз> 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 Е, бах ти доджа да че как го видях. Това изглежда много найс. Тука, брат. Майко ми, о. Лили, аз скачвам горе на както са, брат. И на палмата. Идвам. Идвам. Виждам те, отгоре съм, отгоре съм. Заслужаваме да оцелем този рунд. Да, Виж, да, да, да. А, този, който е платения, го няма. Ето го, платения. За е, А, окей. Okay. Явно <laughs> другия <laughs> е умрял. Но да. Я да го как изглежда, всъщност. Буквално само той може да ни убие. Да, да между другото. Той е адски бърз. Той хвърчеше, като изтребител беше. Аз тръгвам. Не, връщам се. Това беше се бързо. бързо. Отталана някак на спами звездички. по този звездички. И на мен... А, по този звездички, пича. Мерси мерси, И на мен, мерси, и на мен. Че. Благодаря ти, мен. Я, чакай, както беше името? Е, изпуснах му го, брат. Не се си си да го погледна. Братле, мерси иначе. А, виж го този. Казва се... О, Супер... Е. Богина. А Добре, перото се самоуби. Супер богиня. Остана само този. Добре, Долу. Ливо. Изчакай да дойде, изчакай да дойде. Изчакай. А, той е маняк, дето подскача Герил, какво прави? Ще играем ли? Той е като светулка. Ехо! Ши. Ехо! Има ли някой вкъщи? Та ще го смени, знам пъкъде, ще те убия. Идвам всеки момент, че ми на Перо, и ще се късат. Не, ще го кикне. А! Айде да ме направи Перо! Това пътеня ми изкара, кълъм. Мене, аз вече му свикнах между другото, даже продължавам да си... Защото си какво говоря. Непрекъснато, всеки път като го видя, го мисля с някакъв спектатор, на който му виждам чертата. Нали? Ето го раздвижи се, кляка, маяка. Да, аз отирах с... Uh, 3, 2, 1, хайде! Ай, честита победа най-накрай. И, и даре 10 точки. Според, според мен трябва да дава повече точки на победителите. А, то прицеп, Познай! Да. ме до перото, но не съм педал. Чудесно! Аз чух някакъв да ръга нещо. Много добре ги на ръга. Здравей! Здравей, чао. What's up? А, Васко, хело. Бостер, виж, имам бомба. Тази бомба, не колко пъти ме спърна. това ми е открадна, от бе? Да, знам. Мята ми е долу, да много да гръмне. Не, аз как да е гръмна педо. Тук, е Опитах имам се да пук. го гръмна. Педото мина там. Оначе време на лента от педото. Биткойнов, той е пише. Искам, искам този диамант. А. Добре. Диамант е на смърт. Да. Така е, алчните хора. Така свършват монстъре. Най-лошото е, Ай, че я да, да, ще да, свърша. Аз да, също, да, също може да е добра курица, където умрях. Трябва бързо да я хвана. Не, не, не приключвайте рунда. Не! не! Моля ви се! Аз го кръстя, е умрях за диаманти, брат. Стой, Моля ти се, моля ти се, моля ти да, се, моля ти да, се, моля да, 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 зад мен или. За тебе. Още ли? Още. Кога? Сега. <си> как кога? Какво кога? Изпуснате. <си> Аз тях да скоча върху него. Пет. Не, боже, защо? Пич, махни се от тук, права си нещо на трупа. А, права си нещо на трупа. Това прозвуча ужасно. Да. Права си нещо <си> на трупа. Монстър извратен. Добре, така. А, направих си май колицата. Бравяме още едно, е се или не. А, те са две, ууу. Нарочно се опитах да хвана малко, се. ама не много. Паднах! Какво е факът на това? Чакай, още го няма. Стоя ще се напрегнах, бе, човек. Идва по тебе. Не мога да кача! Заклещих се! Изпуснате, изпуснате. Чакай, тук кликни е е бе! за тебе, за тебе, виждате, виждате, виждате. Ето тук може да кликнеш нищото се притесних, бе! Избяга му, избяга му, избяга му. Чувам някаква женска музика. Да. <przelkava> <ili> <forts aula> <с Lecler> Добре, направих бягането на живота си. Ого. Казвах скоро трябва да стигаме Оме, защото oh, има една брутална идея, дето съм сигурен, че тук няма да разпознае. Айде искаш и съботата след това е направо. Ще опитам. Черта. Така. Този идва насам. Провал. Абе, ами, Васе, ти си имал опашка. Така ли? Имаш някаква опашица отзаде. Като чучур ти стърчи отдолу. Чакай, как изглеждам аз? А, да! Женски соник. <сък> Наистина. Това чак сега го видях. Соник има опашка? Соник си те имат опашка е. Да, много ясно. Те всички имат монстър, е! А, сигурен ли си, че синия слоник има опашка? И черния. О, за тях двамата не съм сигурен, но доколкото помня, да, всеки имаше. Имаше Някът един съм хеликоптер. Да е за това. Не, те е, е, това е хеликоптера, то е хеликоптерен... С две опашки. Виж го къде АВК през цялото време е жив. Виж го. Това не е често. Аз тук се напрягам, бягам. Той има някакъв следи е, тук въгъл и е, е но, жив. Виж ги двете как седат. Да буквално един е по-малко от другия. Да не знам, замръздаха. Да не играят Red, да не играят red Light, Green Light, нещо такова. Red Light! А, мръдна се. Е, спрям, те дори а... не го видяха. Брат, а, не, те са си приятели. Майна Здравейте. Is... Вау, не знам как, но тези Pay to win, pay и като цяло играчите са малко досадни. Все пак, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. пабай бай и до следващия път.